Ой! Киво! Киво! Ела тук! Киво! А я, ако го викнеш, ти ще дойде ли при теб? Не, Киво, това Киво. Ето го бе! Ето го! Аз това нравя, като много. Ух, чакай, че ще се запаля на пъчка. Ники, виж, тя му подскам. Той се крие. Киво! Не при мен. О, на нея колко си играе! Той навънка е доста по... Да, защото все пак тя в момента си е на своя територия, докато той... Миличкия, миличкия.